Здравейте на всички! Как сте днес? Днес е четвъртък! Онзи ден ви се похвалих, че Ничо тръгна градина и все още не са болни и ето, че вече са сополиви. Няма друго, освен сополи, де. Този градински сопол, гаден, гогито, са сополчета, миличкия ми. Хапа сандвич. Не иска много-много да яде. Но пък сандвич си хапа. Ничто е на градинка и днеска е на заболекар. А навън времето е ужасно. Вали, духа, таки силно. Оф, тако ми стърчи тук косата. И после, след градинка, ще ходим на заболекар. Да, папка е Гоги, папка. Папа. Папам. Папа. Папам. Папам. Папа. Хайде, къде е сандвича? Къде? Къде е сандвича, къде? Папа. Папа. Чакай да ти взема сандвича. Да, разбрахме, че папкаш. Разбрахме, че папка. Шайли сандвича сега папка. Че вкусен сандвич. Дай мама да ти го оправите. Не го ли даваш? Дай да го оправим, ще си седеш пръстите. Дай. Сандвич с пълнозърнисто хлебче, шунка и масло. А това е пилешка шунка, не е свинска. Папаш ли, мамо? После си ходим на заболекар. Да, да. Иди с папка и си го. Че днеска, тази сутрин не искаше да хапне нищо. Да. С нощи вечерта преди да легна правих палачинки с овче сирене. Смес от яйца, брашно, мляко, бак пулвер и сирене. И палачинки направих, та да сложа на нищо в кутийката. И отделно оставах и за тази сутрин за Гогето, но той пък не ръчи даже да ги пипне. Хапна една, я изплю и това беше. И закуси един от тези палчове на хип, които са плодови палчове. Да. После поспа даже от 10:30 до към... Колко часа е? Допреди малко спа, към 12 е вече. Да. Браво, Гоги! Браво на детето! Браво на детето! Не, поне сандвич си хапна. Да знаем, че не стои гладно. Момцето, малкото момче. Бабе! До, до. А след малко да покажем как ходиш. Ай, не пипай, да! Абе, къде пипаш ти, бе? Айде, ела при мама, ела. Ела тук. Браво, браво! Ей на мама, момчето! Браво! Браво! Браво, мамо! Айде, ела сега при мене. Ела тук насам, ела. Ела при мама. Ела при мама, ела. Ева при мама. Бързо, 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 бързо. Ева при мама, ева. Ева тук, ева. Дай ми ръчичка. Ева ли е? Навън времето е ужасно. Един вятър има. Супер много духа. Вали.
Не спира да вали. Духа. Ужас, ужас, ужас. Ужас, ужас, ужас. С Ничето пристигнахме при доктора. Заболекаря, чакаме. Няма никой, празно е при нас. И Ничето е седнал тук. Книжка си разглежда и от градинката се направили като охлювче. Какво са ти направили, мамо? Рокцата на охлюва. Да. Много интересно тук е направено. Да. Аз капачета птишка. Много интересно. За вечеря децата имат ориз с панак. Ще хапват орисче с панак. Много добре изглежда. Не че съм го правила аз де. Запретна ръкавиците. Добре, мамо, запретни. Там се виждам. Виждаш се, да. Да, чак тук. Да, мамо. Айде, опитай ми ориза. Хубав ли? Вкусен ли? Хубав. Хубав ли? Mm-hmm. Вкусно, нали? Айде, папка. Айде вин Гогито. Айде, Гоги. Вкусно, а? Да, да. Ау! Мале, браво, Нания! Нания, чето май любимата манджичка. Ори с панак. Вкусна ли още? Искаш ли още? Искам и с тедата. Ай, вали, дай чиника танта. Тя, ма виж, тук имаш малко. Дай да го уберем. Една лъжичка имаш. Браво! Вари за си чиниката в мивката сега. Последното, виж. Е, виж, има точно две зранца. Айде. Айде, готово. Добро утро на всички! Как сте днес? Днес е петък вече. А даже какъв ден е? 13 май. Ау, петък 13. Ужас. Тази сутрин се успахме за градината. Так му си сложих алармата вчера за 7.15 и си викам тази сутрин още мъничко и 8 часа почти станах. И набързо направих закуска, кутията, Ния, хайде, ставай, събуждай се, Гоги, хайде. И така. И аз днес ще правя тортичка. Тук една приятелка, чакам да дойде. Тя имаше рожден ден онзи ден. И чакам да дойде да гледа Гогито. И да й направя тортичка. Имам някаква идея как да я украся и така нататък. Тя ми каза изненада да бъде. Както си реша. Дано стане хубава. И така. Ето го Гогинцето тук. Какво имаш там? Дистанционно? Да ми дай целувка бързо. Целувка ми дай. Дай ми целувка. Целувка. Бързо. О-о. Oh, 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 oh
Най-накрая успях да си почти довърша тортата. Не съм я довършила все още. Утре ще слагам отгоре върху нея цветя. Но тъй като са живи цветенца, няма да ги слагам от днес. Ще ги сложа утре. Да са по-свежи върху тортата. Ето такива са. Роза. Това, как му името? Забравих. Има тук някакви други по-мънички. Зеленичко, така ще сложа върху тортичката. И така ще бъде с живи цветя. Не изкуствени. И тъкмо измих аз тук цялата посуда, след като се направи тортата, е пълно с мазни неща заради масления крем. И ще правя ни спагети. Сложил съм си вода да загрее. И ето ми тортичката в крайна сметка. Вие я видяхте, де? Но ето и представете си утре, като сложа цветята отгоре, зеленичко тук там е. Дано и хареса на рожденичката. Как са спагетките, мамо? Не, Гоги! Тук са твоите. Той не се спира въобще, въобще. Той яде ориса спанак по-рано. И сега много не иска да яде спагети. А нечето хапа ли? Вкусни ли са? Да. Мислиш, че бих убил Окси. Айде, папка. Добро утро на всички! Тортата ми вече е готова. Много фокусира. Сега ще ви я покажа. Тъкмо си я украсих с цветята. И е готова. Сега ще я изваря от хладилника да ви я покажа. Да покажем ли тортата? Да! Та-тан! Я, чакайте, че тук се вижда хубаво. Ето със светлина. Така я украсих. Розички. Тук има друго цветенце. Ето, напишете ми. И сърчицето отзаде, да, пише Happy Birthday. Напишете ми в коментарите дали ви харесва. Аз ще кача и снимки в Instagram и така. Харесва ли те на тебе? Да. Най-важното. На ничто да й харесва. И на рожденичката ще видим дали ще й хареса.